Село Лещен, Горно Дряново и Ковачевица се намират в югозападна България, недалеч от град Гоце Делчев. От село Лещен се разкрива панорамна гледка към Пирин планина, а в близост до него са архитектурните резервати Ковачевица и Долен. Трите села са известни със своите старинни къщи, които са реставрирани, като е запазен автентичния им архитектурен стил. В село Лещен, Горно Дряново и Ковачевица местните се припитавали с дилгерство, ковано желязо и добиване на златоносен пясък. Архитектурното богатство на Западните Родопи привлича туристите със своята безкрайна красота и удобно реконструирани старинни къщи, в които може да се отседне. Заради неравния терен, погледнати от различни страни, къщите изглеждат с различен брой етажи. Повечето са на 2-3 ката, като само най-високият е от дърво, всички други са от камък. На най-долния етаж живеел добитъкът и се складирала храната, а горните били за живеене. Разходката по кълдаръмените тесни улички е наситена с много емоции, а храната, която предлагат механите, е безкрайно вкусна и характерна за Родопската област. За бързото разрастване на селата способстват много важни фактори, като наличието на вода от над 15 извора, мек климат, обширни пасища и природа, наситена с разнообразие от различни видове.